Уважаеми гости, уважаеми колеги, откривам тържественото честване, посветено на 78-та годишнина от основаването на Института по микробиология Стефан Ангелов при БАН под наслов „Научни изследвания с принос за образованието, здравеопазването и зелените технологии“. Наши гости днес са професор Галя Станева, научен секретар на направление биомедицина и качество на живот, господин Марин Пандев, директор на Единния център по иновации на БАН, и госпожа Даниела Леви, заместник директор на ЕЦИ-БАН. Давам думата на директора на института, професор Пенка Петрова. Уважаеми колеги, уважаеми гости, благодаря ви, че дойдохте на това хубаво тържество тази година, тъй като не е край. Можем да го изкараме и в малко по-неформална обстановка. 3-4 са големите събития от миналата година, за които бих искала да спомена. Едно голямо събитие е това, че имаме още един академик, избран от института, и това е академик Христо Найденски. Друга новина е четвъртия Питагор на професор Милен Георгиев, което е безпрецедентно. За първи път това се случва не само в института, но и в държавата и в историята на МОН. Други важни неща са, че Хичем Бен Хасин, емисар от мрежата Пастьор, вече работи при нас и ще работи следващите 3 години. Хичем, надявам се да се чувстваш добре тук. И за първи път проведохме една младежка среща с младежите на Институт Пастьор Париж и на мрежата. Това се случи в София миналата година, като беше под егидата на Френското посолство и Френския културен институт. И тук разбихме едно клише, че младите не се интересуват от наука. Напротив, нашия институт има много млади хора, на които пожелавам още много награди и много години в нашия хубав институт. Здравейте, колеги! Много се радвам да видя тази пълна зала. Виждам едни прекрасни хора, усмихнати, щастливи, и трябва да ви кажа, че на прегледите, на професионалните прегледи, които имат профилактични в нашия институт, лекарите попитаха
Кажете ни, вие очевидно работите там по стареене, нали, различни заболявания. Вие знаете каква е формулата за дълголетие и за здрави хора, защото забелязваме, че хората от БАН са много по-здрави, отколкото в други организации. И аз казах, вижте какво, не сме открили формулата, но сме открили, може би, така приложението на тази формула е, че ние работиме нещо, което изключително много ни харесва и това е, което ни зарежда. Всъщност, когато човек е щастлив, когато работи това, което обича. И си мисля, че това е, може би, една част от формулата за хора, които са в добро здраве и които се чувстват изключително добре, това, което виждам в вашата среда тук. Сега, аз преди да пристъпя официално към официалния поздравителен адрес от Българска академия на науките, бих искала да кажа, че тази година получих отчетите от 6 института, които са към направление биомедицина и качество на живот, и бих искала да похваля вашето ръководство. Значи, вашия отчет беше най-прекрасния, най-пълния, с изключителни приложения, в което се вижда, че вие работите за младите хора. Това е една академична среда на много високо ниво и мисля, че вие сте в много добри ръце с много добри перспективи и това само трябва да ви вдъхновява и да се доверявате на научните си ръководители, за да може всъщност вашите кариери, вашите постижения да се да разцъфнат в бъдеще. Така че дързайте. Мисля, че сте в много добри ръце. Така, и сега всъщност ще прочита поздравителния адрес, който е от ръководството на Българска академия на науките и по-специално от председателя на БАН, член-кореспондент Евелина Славчева. Уважаема професор Петрова, уважаеми учени и служители на Института по микробиология, чест и удоволствие да ви поздравя от името на ръководството на Българската академия на науките и лично от мое име по случай 78-та годишнина от създаването на Института по микробиология. Институтът по микробиология на БАН е изградил трайна научна традиция. Утвърдил се е като водещ изследователски център и заслужено се ползва с високо национално и международно признание. В този контекст изразяваме нашето дълбоко уважение и признателност към делото на основателя и първи директор на института, академик доктор Стефан Ангелов, чийто принос към развитието на микробиологията в България е от изключително значение. В дългогодишната си история Институтът по микробиология е реализирал значими научни проекти, посветени на приоритетни изследвания в областта на приложната микробиология и биотехнологиите, инфекциозната микробиология, вирусологията и имунологията. Важен аспект от вашата мисия е предаването на знания и опит на младите поколения учени, като по този начин гарантирате устойчивостта и развитието на научния потенциал на страната. Научни изследвания с принос за образованието, здравеопазването и зелените технологии са неизменна част от дейността на института, като вашите изследвания намират широко приложение в хуманната и ветеринарната медицина, биотехнологиите и индустрията. Те допринасят за напредъка на науката и обществото. В този контекст следва да се подчертае и съществената роля на института в справянето с глобалните предизвикателства, свързани с вирусните вълни, нарастващата антибиотична резистентност, чрез вашата висококачествена експертиза и научно обосновани решения. С тези постижения Институтът по микробиология укрепи своя авторитет като водещ научен център с международно значение. Ръководството на Българската академия на науките високо оценява постигнатото от вас и изразява своята увереност, че Институтът по микробиология ще продължи да бъде генератор на иновативни научни постижения, винаги с грижа за устойчивото здраве на човека. Пожелаваме ви творческо вдъхновение и нови научни хоризонти. I would like also to welcome your collaborators from Pasteur Network. Je ne sais pas si vous parlez français aussi. Bienvenue. Okay. Пожелавам ви един прекрасен ден днес. А сега ще чуем поздрав
от доктор Сесилия Кастио, отговорник за регионалното и стратегическо развитие на мрежата Пастьор в Средиземноморския район. Cecilia. Yeah. Good morning, everyone. Really nice to be here with you today. Could you hear me well? Yes. Okay, good. Thank you. Well, good morning, esteemed colleagues and dear friends. I mean, thank you very much for this invitation. It's a great honor to be with you today, even virtually, to celebrate the 78th anniversary of the Stefan Angloff Institute. So as a representative of the Pasteur Network, I want to take this moment to acknowledge and celebrate the dedication and the contribution of this institute that has long been a pillar of scientific excellence in Bulgaria and has the potential to play an even greater role in fostering collaborations with the broader scientific community within the Pasteur Network. So for nearly 8 decades, the Stefan Angloff Institute has been a pillar of excellence in microbiology, virology, immunology, and biotechnology. Through the cutting-edge research, its dedicated scientists has tackled some of the most pressing challenges of our time, from antimicrobial resistance, antiviral drugs, novel vaccines and therapeutic tools, and a strategy against infections and non-communicable disease, to sustainable solution for climate change and environment protection. So, as you know, one of the strengths of the Pasteur Network is its ability to bring together institutions that share a commitment to advancing scientific discovery, improving public health, and fostering international collaboration. So I think that this spirit of collaboration was recently reflected in the 5th STAPAD retreat hosted by the Stefan Angloff Institute in Bulgaria, which brought together young researchers from the 10 nationalities to exchange ideas and build capacities. So such events not only strengthen the scientific network, but also play a crucial role in cultivating the next generations of scientists. So, which is a priority as well that we shared. So, looking ahead in the future, as we celebrate again these 78 years of scientific excellence, let us also look at the future together. So for us, the Stefan Angloff Institute has a strong scientific foundation and is well positioned to further contribute to collaborative research, innovation, and knowledge sharing. So the Pasteur Network thrives on the active engagement of all its members, and the continued participation of the Stefan Angloff Institute will be essential as we tackle emergency health challenges, climate-related issues, and transformative biotechnologies together. So beyond the scientific collaboration, we strongly encourage the Institute to take a more active role in the strategic discussion of the Pasteur Network, because your insight and expertise can help to shape the direction of our collective effort, ensuring that we remain at the forefront of the global health and biomedical research. So by strengthening its involvement in joint activities and in scientific exchange and network activities, the Stefan Angloff Institute has a unique opportunity to expand its impact and help drive collective progress. So through closer collaboration, we can ensure that our shared expertise reach far beyond national borders, creating a healthy and more sustainable world for all. So we really would like just to invite you to have an active role in the Pasteur Network. We would like just to count on you. We need you also for strengthening all the capacity that we have at the network. So and in my end, I would like just to express my deepest gratitude to Penka Petrova, the whole leadership team, the researchers and the staff of the Stefan Angloff Institute for their dedication and contribution. Your work is vital.
It's your impact is really profound, and your collaboration strengthens not only the Pasteur Network, but also the entire global scientific community. So let us continue working together, innovating and shaping the future of science and public health, because when we collaborate, we achieve more than we ever could do alone. So once again, thank you very much for giving me the opportunity to be with you, even virtually today. Congratulations for this anniversary. And I look forward to many more years and success together, and I'm looking forward to see you and going to Sofia very soon. So thank you very much. Иновативни разработки на Института по микробиология в полза на индустрията и екологията. Думата е на професор Пенка Петрова. Thank you very much, Cecilia, for this kind speech. We also want to see you in Sofia again. Hopefully very soon. If you want to stay, you're welcome. Huh? If you have things to do, of course, we understand. So, your presentation now? Yeah. Okay. Which one is this? No? Moment. Can you see the presentation? Уважаеми колеги, правим опит да запишем презентациите тази година. Ще чуете 3 кратки презентации така на различни теми. Едната е посветена на разработките на института в полза на индустрията и екологията. С какво да започнем? Това, че нашия институт е получил златен печат за европейски мениджмънт още преди 10 години и повече, през 2012, което не е стара слава. Всъщност ние продължаваме да участваме в иновационни мрежи в нашата държава. И естествено всичко вече се върши в мрежи, не може да работи никой институт сам и ние сме в непрекъсната колаборация с Единния център по иновации на БАН, Патентното ведомство, на ЦИТ, за да бъдем полезни на бизнеса. Всъщност, защо трябва да имаме отношения с бизнеса? Защо са необходими тези взаимовръзки? От една страна, защото мисията на института е такава, да допринася с своята дейност за обществото чрез иновациите, които се създават тук. Но от друга страна, от тази година, от миналата година, 2024, върви нова ваучерна схема за подпомагане на бизнеса чрез НАЦИТ. Тоест, нашия институт е регистрирал част от своята експертиза в НАЦИТ. Бизнесът се интересува от това с какво ние можем да им помогнем и получават съответно финансиране на своята дейност, ако използват разработки на институтите на БАН и на другите научни организации. В тази връзка е хубаво да кажем колко са нашите собствени патенти, които поддържа института в момента. Те са 5. Но това, което е интересно, че още толкова са
патентите с автори, учени от института, но собственост на различни фирми. В каква област са тия патенти? Това са на първо място биореактори. Различни модели биореактори, конструкция на фотобиореактор за пречистване на отпадни газове, средство за обработка на отпадъчен биошлам за култивиране на микроводорасли, биофилм реактор за продукция на биогаз. Имаме и патенти, които се поддържат, са за различни химически вещества, препарат против туберкулоза и нови нанокомпозитни въглеродни материали, като антибактериални средства за пречистване на флуиди. И в този смисъл ние имаме приложение на нашата експертиза в почти всички сектори, които са интересни за бизнеса. Енергийния сектор, селското стопанство, хранителната промишленост, здраве, козметика и фармация и зелените технологии. Ако говорим за енергийния сектор, там на първо място са нашите запазени интелектуална собственост, която е патентно запазена, за системите за получаване на водород и метан. Тази дейност се извършва в Департамента по биотехнология под ръководството на професор Людмила Кабаиванова и те работят в областта на анаеробното двуфазно разграждане на целулозни отпадъци за производство на възобновяема енергия. В този департамент има няколко проекта на тази тема, както и патенти. И за мен най-ценно беше, исках да ви покажа, тази двуфазна система. Тя се състои от два биореактора. В първия биореактор се произвежда водород, гориво, което е много ценно и търсено в света, на чиста зелена енергия, а във втория биореактор се произвежда метан. Така че това е една технология, която е запазена от нашия институт и е много интересна. Ние сме продължили с изясняване на чрез метагенома на двата биореактора на съобществата, които извършват тези процеси. И естествено в колаборация с Китайския университет в Нанджин, защото китайците имат нюх към новите технологии. Основното финансиране е по българо-китайски проект и предполагам, че бизнесът би се заинтересувал от това. В друг департамент по обща микробиология се опитваме да произвеждаме биогорива. Там имаме патент за получаване на 2,3-бутандиол, който се използва в горивата и маслата. Сега се опитваме и да правим модифицирани продуценти на биобутанол. До този момент не можем и да мислим за патентно запазване, защото финансирането на тази тема е по договор с Фонд научни изследвания. Но за това пък в полза на селското стопанство имаме два много интересни препарата. Единият е биофунгицид. Тази тема беше финансирана от фирма Агрия и това е един уникален препарат за растителна защита, който напръскан върху растенията не само стимулира техния растеж, но и ги предпазва от 6 вида различни плесени. Най-приложим е при грозде, при домати, при дини с широко спектърна антифунгицидна активност. Патента обаче е на фирма Агрия, те са собственик, ние сме автори и сме стигнали до запазването на този продукт, защото самата фирма Агрия поръча едно изследване на препарата от независим външен оценител, фирма Eurofins, която провери как работи този препарат на полето. И в червено виждате търговски препарати с същите претенции, а в синьо виждате нашия препарат, който дори е по-активен. Друг такъв е един биоинсектицид на базата на Bacillus thuringiensis, също патентно запазен от фирма Агрия и виждате на схемите
проверката на активността на този препарат срещу два много сериозни вредителя по селскостопанските култури. Единият е минен молец, другият е бяла зелевка. Тъй или иначе на опитните полета на фирма Eurofins се оказа, че нашите препарати са равни и с по-висока активност срещу тези вредители спрямо търговските. И ето го и патента за биоинсектицида и нашата пилотна пратка към фирма Агрия, за да могат те да си го проверят на полето. Имаме разработки и в полза на хранителната промишленост. Ако сте виждали в аптеките и в дрогериите тези хубави препарати на фирма Тракея, може би не знаете, че в тяхното изработване има пръст и нашия институт. Това е проект на доцент Галина Стоянчева от общата микробиология, като нейната група селекционира щамове лактобацили, Lactobacillus plantarum, който да се вложи в тези продукти. От тук нататък очакваме и по договора по плана за възстановяване и устойчивост професор Данова да разработи един такъв продукт. Биотици, про, пост и метабиотици в функционални формули за хранителни добавки с висок биологичен потенциал на основата на агро- и промишлени отпадъци. Това е проект, който е съвместен с Института по инженерна химия и колегите ще достигнат до ниво на технологична готовност 7. В хранителната промишленост работим и с пребиотици, освен с пробиотици. Това е една разработка от последните години, която ни беше поръчана от фирма, която искаше пробиотик с пребиотик за третиране на домашни животни, пилета. И тук виждате една технологична схема на създаването на пробиотик, който да е комбиниран в синбиотик с инолин. От друга страна работим и с галактоолигозахариди, които са пребиотик, директно синтезиран в киселото мляко. Тук също финансирането ще продължи с българо-китайски проект. Китайците са много заинтригувани от нашите кисели млека, щамовете. И както си спомняте, преди години ние работихме с китайския гигант Брай Дейри от Шанхай, а сега тази тема продължава с университета в Джанан. Силни сме традиционно в биотехнологията и като приложение в козметиката и фармацията с разработване на растителни инвитро култури. Там от много години доцент Васил Георгиев работи с фирма Инова. И съм ви изброила 3 техни разработки, 2 финансирани от Национален иновационен фонд към Министерство на икономиката и една по оперативна програма Иновации и конкурентна способност. Всички тези 9 продукта на Инова са с растителни екстракти, произведени от нашия институт от растителни инвитро култури. Ето ги авторските свидетелства. Можем да се гордеем с американски патент, световен патент и българско свидетелство. Като тук модела е същия. Фирмата е патентно притежател, а пък авторите са от Института по микробиология. Надеждите ни са свързани с центровете за компетентност. Голяма част от нашите учени участват в такива. 2 центъра по компетентност и 1 по върхови постижения в Пловдив. Това е Plant Assist. Изградени са вече новите сгради на тези центрове и тяхната основна дейност и задача ще бъде да създават иновации, които да са от полза на бизнеса. Но тук има един затворен кръг. Значи и по
програмата по плана за възстановяване и устойчивост и други такива програми не се предвижда финансиране за самите патенти. Тоест, ние имаме пари да създадем иновацията, но нямаме пари да я запазим след това. И за това ще завърша така, че подкрепата на науката и иновациите трябва да стане устойчива държавна политика. Благодаря ви. Честит празник! Благодаря за много интересната презентация и сега продължаваме също с такава интересна презентация, като давам думата на доцент доктор Петя Димитрова, Института по микробиология на сцената на здравеопазването и фармация. Благодаря ви, колеги. Аз искам да ви поздравя с празника и да пожелая на всички много здраве, също така много късмет, както в личен план, така и в професионален план. Днес ще ви кажа за някои приоритети, които има в областта на здравето в Европа, в България. И също да покажа как учените от нашия институт всъщност допринасят за в тази област, в областта на здравето. Приоритетите на Европа са, разбира се, здравето да бъде най-важният ни приоритет. Затова Европейската комисия насърчава промотирането на здравето, както и на превенцията на различни заболявания. Основна тема също е нашата подготовка при нови кризи. Ние видяхме, че пандемията от COVID-19 е сериозен проблем. Също така трябва да се влагат и повече средства в здравеопазването и работещите в здравеопазването. Основна тема е дигитално здраве, както има и фокус върху раковите заболявания. Основно има две програми, които така са важни, за да подкрепят тези приоритети. Това е Хоризонт Европа Health и EU for Health. И всъщност те имат няколко важни приоритета. Основно се набляга на това да имаме едно дигитално здраве. Всъщност имаме и специални програми, които са насочени към раковите заболявания, фармацевтична стратегия на Европа. И всъщност идеята е ние каквито иновации да правиме, те да бъдат полезни за гражданите на Европейския съюз и също така да могат да бъдат използвани от тях почти ежедневно. По отношение на приоритетите на България, ние имаме няколко програми, които са разработени, но аз ще обърна внимание най-вече на Националната здравна стратегия от 2030 година. Всъщност, тази стратегия е разработена така, че да бъде напълно в рамките на споразумението с Световната здравна организация, което е подписано на 1 юни миналата година, според което ние имаме няколко приоритетни области. Виждате тук са изброени, но аз мога да кажа, че отново това са психично здраве, отново нашата подготовка към нови предизвикателства, свързани с здравето, редуциране на риска на незаразните заболявания, както и виждате много голямо внимание се отделя и на спешната помощ и разбира се имунизациите и майчиното здраве и здравето на новородените. Като цяло Министерството на здравеопазването е формулирало стратегически цели, които са наистина в полза на обществото, но най-главните ни приоритети, които са на базата на тези цели, са да бъдем една здрава нация, освен това да създадем една система, която да е ориентирана към нуждите на хората и да имплементираме тази стратегия така, че да решаваме наистина значими проблеми за България, за хората, които живеят в България.
И ето тук вие може да видите във всяка една стратегия има малки подстратегии, като в червено аз съм означила тези приоритети, които всъщност изследователите от нашия институт имат публикационна активност тази година и работят много активно. По първия приоритет превенция имаме така разработки, които ще засегна за превенция на хроничните незаразни заболявания и превенция на инфекциозните заболявания. За съжаление, във втория приоритет е свързан с здравната система и там няма как да контрибутираме толкова активно, но пък в третия приоритет имаме изследвания свързани с ракови заболявания, с стареене, както и с редуциране на антимикробната резистентност. И в оранжево съм посочила всъщност проблемите свързани с затлъстяването, тъй като те миналата година, по тях се продължава да се работи, но миналата година имаше по-висока публикационна активност в тази посока. По отношение на първия приоритет, превенция на хроничните незаразни заболявания, едно от предизвикателствата е системният лупус еритематозус. Знаете, това е едно автоимунно заболяване, свързано с продукция на автоантитела, с генериране на автореактивни Б и Т лимфоцити. Терапията е така доста продължителна, имуносупресивна и затова колегите от нашия институт пък са намерили решение да се насочат към храненето, начина на хранене, който евентуално би могъл да помогне при това заболяване. И групата на доктор Калина Николова-Ганева, както на професор Чорбанов, така са се насочили към това да търсят такава тип диета, която може да помогне на пациенти в бъдеще. Това, което те правят дизайн на една диета, която е обогатена на метионин, бетаин, холин, цинкови иони, фолиева киселина и витамин B12. И прилагат тази диета при два модела на системен лупус. Единият, който е индуциран при експериментални животни, а другия, който всъщност е хуманизиран модел, доста сложен, защото там имате дефицитни мишки, в които трансфектирате клетки от пациенти с лупус. И това, което те виждате, че наистина тогава, когато храната се обогати на метилни групи, всъщност може да забави прогресията на заболяването и разбира се, колегите са успели да публикуват тези резултати в добро списание. Следващото заболяване, това е алергията. Алергията е реакция на свръхчувствителност и всъщност проблема тук е, че при много малки деца вече се наблюдават доста често алергия към храна или към атопичен дерматит. В България доста е висок процента на алергичните заболявания. Виждате, около 39% са с алергичен ринит. Екземата също е с висок процент и астмата. Отново се налага имуносупресивна терапия и за това пък колегите искат да намерят решение и те всъщност са се насочили към използването на химерни молекули. Каква е така иновацията в тези химерни молекули? Ами колегите не искат да потиснат крайните фази на алергичните реакции, те искат да стопират реакцията в самото начало и затова таргетират алерген-специфични Б лимфоцити. Идеята им е, че те имат едно моноклонално антитяло, което е срещу инхибиращ рецептор. Това антитяло обаче има пептид, който дава възможност да се разпознаят специфични Б лимфоцити и по този начин тези Б лимфоцити, които всъщност предизвикват алергичната реакция, да бъдат потиснати. Използват тази терапия също в два модела, един хуманизиран и един много труден модел за изпълнение на хронично възпаление срещу домашен прах. И тук искам да кажа, че в колектива, който работи е с под ръководството на доцент Михайлова, професор Чорбанов и тук доктор Ралчев вече е на финалната права на защита на своята дисертация относно тази тематика и разбира се, колектива вижда, че този подход всъщност може да бъде много подходящ както за ранни, така и за късни алергични отговори.
По отношение на незаразните заболявания, така имаме група от Пловдив, която тази година е направила едно фантастично ревю, което касае връзката на различните некомуникативни заболявания по отношение на един транскрипционен фактор NRF2 и неговата роля в тези заболявания. Колегите много така хубаво описват гените, които всъщност седат в този, имат участие в медираните от NRF2 процеси и описват много добре какви различни модели могат да се използват, така че този път да бъде изучен и проучен. И виждате, това е една колаборация, която е по кост акция тази година. В много хубаво списание, едно от най-добрите, има такава публикация. По отношение на превенция на на инфекциозните заболявания, разбира се, нормално е да се насочим към COVID-19 и коронавирусите. Тук имаме няколко различни стратегии от различни департаменти. Причината, вие виждате, че около почти 40 000 човека са починали от COVID-19 в България от пандемията до сега. И първата стратегия е на колегите от департамента по имунология. Отново там ръководител е професор Чорбанов и доцент Михайлова. Тяхната идея е, че искаме да направим някаква ваксина, която обаче да бъде насочена към това да имаме клетъчно медиран имунитет, защото в повечето случаи ваксините всъщност индуцират хуморален имунен отговор и стратегията, която те използват, е също много оригинална. Те имат различни последователности, аминокиселини последователности, знаеме, на различни протеини от структурата на вируса, синтезират подобни аминокиселини последователности, синтезират такива пептиди и заедно с адювант ги инжектират в чувствителни трансгенни мишки и виждат всъщност, че тези клетъчни епитопи са имуногени, т.е. те могат да активират клетъчният имунен отговор и вероятно могат вече да се прилагат като прототип за една ваксина срещу SARS-CoV-2. Колегите пък от департамента по вирусология в лицето на Нели Вилхелмова и Лора Симеонова, те пък работят в колаборация и тяхната идея е различна. Те искат да намерят начин, по който да доставят биологично активни молекули, които да бъдат директно да таргетират вируса и размножаването на вируса. И виждате, тяхната стратегия е да имат различни растителни екстракти, които вкарват в носител хитозан липозомен носител и това дава една стабилност на тези носители и затова те виждат много добър ефект върху коронавирусен щам човешки при чувствителна линия. Също така те имат добра публикация в тази, много хубава публикация в тази област. Колегите пък от департамента по инфекциозна микробиология, те също са се насочили към коронавирус, но щам, който е характерен за животни. И тяхната стратегия също е доста оригинална, защото те използват вещества, фталоцианини, които когато се облъчат със светлина, те се активират, реагират с кислорода и започват да се генерират кислородни радикали, които могат директно да инактивират вирусната обвивка. И по този начин те използват една молекула Toluidin Blue, която фотоактивират и виждат ефект върху инфекцията с бета-коронавирус, животински на чувствителна линия, така че те прилагат така наречената фотодинамична терапия, изключително оригинален подход, който е залегнал и в следващите изследвания по отношение на търсене на различни стратегии за таргетиране на херпесни вируси.
Херпесните вируси, знаете, че една от така най-лошите страни на тези инфекцията с тези вируси са енцефалити и менингити. И тук отново имаме две стратегии. Едната стратегия е подобна на предишната, която споменах, а именно различни фталоцианини, които когато бъдат облъчени, стават фотодинамични и всъщност имат ефект върху инфекцията с херпес вирус при чувствителна линия. Тази публикация е от доцент Вилхелмова в колаборация, но така в много добро списание. По отношение на херпесните вируси, идеята продължава и колегите продължават да си колаборират, защото доцент Вилхелмова, доктор Симеонова и професор Данова пък са имали идея да използват различни постметаболити от лактобацили и да видят тяхните антивирусни ефекти. Те използват различни постметаболити от различни щамове и проследяват активността върху два вида херпесни вируси на чувствителни линии. Установяват, че техните постбиотици всъщност са доста ефективни, за да превентират и да инхибират репродукцията на херпесните вируси. По отношение на раковите заболявания, този приоритет, учените в нашия институт са се насочили към меланомата и рака на кожата. И всъщност меланомата е шестата по честота, шестия по честота проблем при мъжете и при жените. Много често се среща и тук имаме две стратегии, които колегите са се насочили. Едната стратегия е да се използват хемоцианини от рапана томасиана и хеликс асперса, които всъщност да имат, се прилагат при модели на животински модели на меланома и тук се вижда много добър ефект на тези хемоцианини. Това пък също така дава възможност хемоцианините да бъдат използвани като адюванти в ваксини, които са срещу меланома. И тук имаме две много хубави публикации от групата на професор Чорбанов и Емилия Стоянова е всъщност докторанта, който тази година защити с такава тематика. По отношение на рака на кожата, отново доцент Захариева и академик Найденски, те пък имат в колаборация също интересна идея да измислят система, която да достави доксорубицин по такъв начин, че всъщност да има по-голяма ефективност, но ниска токсичност. Те стабилизират тази система, като я включват в наногел и установяват, че тази система, в която е включен доксорубицин, има много добър антинеопластичен ефект при кератиноцити и при ракови линии. По отношение на приоритета, свързан с остаряването, наистина е проблем, тъй като процента на остаряващите хора в Европа нараства от 12 до 22%. Тук основните усилия са насочени върху това да търсиме анти-ейджинг агенти и мога да кажа, че така като начало групата на професор Георгиев и доктор Тодорова, те успяват да съберат така доста знания по отношение на това какви механизми могат да играят роля в стареенето и публикуват един много хубав обзор. Така че те показват различни механизми, които могат да стоят в основата на стареенето. И доктор Тодорова, тя пък изследва действието на един флавоноид върху инсулиновия сигнален път и използва платформата на C. elegans, за да види дали този флавоноид е наистина ефективен. Установяват, че и карина има доста добър антиейджинг ефект
и така имат една също добра публикация, която показва, че са на прав път в изследванията за търсене на антиейджинг агенти. Също така доктор Тодорова продължава изследванията под ръководството на професор Георгиев, като се търсят всъщност от растението Punica granatum. Те искат да видят дали тези екстракти могат да повлияят различни пътища, които са свързани не само с остаряването, но и са свързани с дълголетието или са свързани с общо взето с целия живот. Тоест, това са няколко различни системи, които се поддържат от различни сигнални пътища и те виждат, че тези екстракти на практика при моделна система на C. elegans, където те са генерирани трансгенни щамове, виждат, че има такъв ефект на растителният екстракт и имат една брилянтна статия в списание Phytomedicine тази година. Ива Стойкова, която също е докторант при професор Георгиев, тя пък установява, че гликозиди повлияват НРФ2 и Wnt сигналният път. Това са важни пътища, свързани с растежа и развитието на клетките, но те ги прилагат при система на кератиноцити, която е третирана с различно облъчване на УВ светлина и се вижда, че всъщност едно от веществата може да бъде добър фотопротективен агент, т.е. може да се използва за, може би, за превенция при стареене на кожата. И тук мога да кажа пък групата на доцента Васил Георгиев от Пловдив, те пък тяхната идея е, както нашия директор каза, да имаме едно инвитро култивиране, един биотехнологичен метод, в който да се култивират растения, да се получават екстракти, но много е важно тези екстракти да не бъдат токсични, да не бъдат генотоксични, да не засягат митохондриалната активност и точно това те установяват в колаборация с Института по молекулярна биология и виждат, че всъщност екстрактите от тяхните инвитро култури са наистина не успяват да предизвикват генотоксичен шок и могат да се използват за старение и възобновяване на клетките. По отношение на антимикробната резистентност, тук проблемът е сериозен, тъй като виждате в оранжево, това е много стряска статистика, това е смъртност, която се дължи на антимикробна резистентност и виждате, това е третото барче. Изключително голям процент от всъщност пациентите умират от тяхната смъртност е свързана с антибиотична резистентност и тук имаме, мога да кажа, един пробив тази година от групата на доцента Паунова, която всъщност работи много активно върху формирането на биофилми от различни патогенни щамове. Тази година те успяват всъщност да публикуват статия, която показва различните начини, по които те виждат третирането на биофилми с наночастици или с различни фитосъединения. Също така тази година в колаборация те имат една така доста значима публикация. Използват много интересна, много оригинална система за доставяне на различни вещества, които да разрушат биофилмите, защото една от стратегиите, която може да се включи в разрушаването на биофилмите, да се използва алгинат лиаза, която лизира, която всъщност уврежда матрикса на биофилмите и по този начин разрушава биофилма, а в същото време тяхната система от наночастици съдържа антибиотик, който пък вече потиска самите микроорганизми и те проследяват тази терапевтична стратегия при
модели на псевдомонас аерогиноза и така имат така една много хубава публикация, тъй като се оказва, че псевдомонас аерогиноза може да колонизира върху, да прави биофилми върху белия дроб, клетки на белия дроб, алвеоцити, и всъщност това е много тежък процес, тъй като антибиотиците в много случаи не са ефективни. Антимикробна активност на розово масло пък е доказана при различни щамове микобактериум туберкулозис. Това е групата на доцента Вълчева. И аз искам тук да продължа с розовото масло. Искам да кажа, че професор Милева, тя пък има опит с българското розово масло и всъщност това е един от хората, които така извършва в последните години една дейност в защита на българското розово масло, защото така през 2023 година има публикации, че това масло е токсично, но те заедно с, разбира се, и колеги от чужбина успяват да докажат, че всъщност българското розово масло не е токсично, няма генотоксичен и цитотоксичен ефект. И всъщност този мит, че българското розово масло не е добро, всъщност е опроверган след голяма кореспонденция, в която и професор Милева всъщност взема участие, за което и благодарим. И накрая искам да кажа, че колегите от института работят и в много интересна друга посока на различни системи, които могат да доставят активни субстанции. И, например, така, колегите от департамента по вирусология изследват система за назално приложение. Колегите от департамента по инфекциозна пък микробиология изследват подобряване на система, която е за очно възпаление, както и система, която може да доставя протеолитични ензими, и тези изследвания са доста интересни. И накрая това, което много бързо искам да кажа, е, че не споменах колеги, които по принцип продължават да работят в различни области, но ако ние трябва да обобщиме каква е нашата активност, тя може да бъде групирана в 4 групи. В първата група ние всъщност имаме хора, които могат да бъдат нашите така наречени донори на различни молекули, биологично активни вещества, екзополизахариди, постбиотици. Имаме КОР, който е от фармаколози, които могат да ни помогнат да скринираме съответните вещества за цитотоксичност, генотоксичност, да подобрят системата за доставяне на тези вещества до клетките, и имаме много голяма възможност да направим всякакъв скрининг за антивирусна активност, антибактериална, антивирусна активност, оксидативен стрес, антинеопластична, антиракова активност и ефект върху имунитета. Могат да се направят и различни анализи на антитяловия репертуар и мултипараметрични анализи на имунологичните клетъчни функции. И имаме много хубави моделни системи при C. elegans и много разнообразни инвиво животински модели. Виждате какво голямо разнообразие имаме. И защо го показвам? Защото ако тези активности се наредат една след друга, всъщност, както виждате, те могат да имитират стъпките на един Drug Discovery Pipeline, което означава, че в нашия институт ние можем всъщност да направим един уникален, структурата на нашия институт е такава, че ние можем да направим една уникална стратегия за Drug Discovery Pipeline. И така, аз накрая искам да благодаря на всички, и ако внимавахте, има
имаше в горния десен ъгъл този знак на 3 публикации. Той показва черешката на тортата. В 10-те публикации, които имаше в долния лев ъгъл цветенца, това е за дамите, които са първи автори в публикациите. И това са така 10 дами, които ги поздравявам с 8 март и ви пожелавам така днеска много усмихнат и хубав ден. Благодаря ви. Благодаря за изчерпателната и интересна презентация. Now I give floor to Hichem Ben-Kassim, Knowledge Sharing Platform Coordinator, Bastia Network. Thank you. Give me a second. Moment, Moya. Okay. Уважаеми колеги, I'm trying. Честит, forgot the name, the Прасти, честит Прасти на Институт Стефан Анголов. Well, I will switch into English if you don't mind. I'm sorry. Maybe next year I will do it a little more in Bulgarian. So, so when we had the discussion with Petya and Penkesh, they told me to give them kind of feedback after my few months in here and at the Stefan Angelov on the way I was seeing things. And I would like to give a talk based on my experience in my previous institute. So I'm Tunisian. I was working at the Institut Pasteur in Tunis for many years now. And in this institute, they decided to build an institutional project based on European H2020 program, and to move forward into their institutional priorities. And I was working for the institution, and I would really want to share this experience with you. Maybe it can help you define maybe different strategies for the future for your institution, and maybe it can inspire you in a way. So this project is called Find Access, and I would like to give you some information about the other regions and the design of the project. So first, you have to understand that Tunisia of course it's an African country, but it's also an associated countries for Horizon Europe. So it could be one of your partners in the future. And to build this project, they decided to identify a project, an opportunity on widespread twinning. Widespread twinning is helping, and it's a program that already exists also in Horizon Europe. So, and Bulgaria is eligible for this type of project to really to move forward into a strategic step for your own institution. It's institutional projects for institution to really capacity buildings projects, okay? So to build this project, they decided to select from the Institute's priorities for the future, a topic called on omics data analysis on pathogen-host interaction. Then they decided to identify work package leaders, only from young leaders on the Institute, young researchers to take the lead of work packages, and the project was coordinated by the institutional scientific director. They identified also key partners, so we'll talk about it, European key partners, and they write the proposal, and this is important, with the help of the grant office of the Institut Pasteur in Paris, thanks to a funding from the French Institute in Tunis, who funded the trip from the grant office to help us writing the project for 1 week, non-stop 1 week. And it worked. So this type of project, twinning,
promote research excellence through networking and training activities, develops excellence and chosen research and innovation domain, increase the visibility of the research institution, and what is very important also for us, upskills its staff, all the staff. The partners were IP Paris, but also CRG in Barcelona, Center for Genomic Regulation, Max Planck Institute for Molecular Genetic, and Robert Koch Institute in Berlin. And the defined access ambition was to make IPT, Institut Pasteur Tunis IPT, regional flagship in omics as applied to pathogen host interaction and consolidate IPT's networking for European excellence institution. So the idea was to really be a good partner in the future for European institutions. So the Find Access was committing to really to instill what we call the responsible research and innovation. This was one of the terms that was used for during H2020 projects to really to make people understand that research is not only for researchers but also for society. Responsible research to be open, much more open to society. Also foster creativity, market-oriented research, and this is exactly what you were talking about, Pinke, and business development at IPT. Drive the national biotech R&I system into a smart specialization strategy. So 7 work packages were created. The first one was on management, it's quite classic, and the second and the fifth one was on communication. This is what we call support work packages. But we had one package only dedicated to training people from the institute, all the people from the institute, mainly key researchers. The third one was to develop the omics infrastructure, and we will talk about it into details. The fourth was research, mainly research pilot projects with the European partners. The sixth was on knowledge transfer, tech transfer, and the seventh was about sustainability, because after the end of the project, we have to do something. You know, we have to build on this project to build other projects. This is how it works. So the second training work package was on training. And they organized 24 events, mostly courses, workshop, hackathon, 650 hours. So it's a 4-year project, I forgot to say, 4-year project, 1 million euro. 650 hours of trainings for almost 2 years. Even during COVID, it was online, because as you can see, between January 2020 and July 2022, 33 participants from IPT mostly, but also from the Pasteur Network. And they built another training room, as you can see, for 25 people for omics trainings with computers, etc. They also reinforced the omics platform at the IPT because we have a technological platform. This was it for the training. For the omics infrastructure, they used the funds allocated to this work package to develop really an omics infrastructure and in high performance capacities with a master server for high performance computing nodes. So I'm not really used to use this term, so I don't even understand what I'm saying. But this is informatics. Storage server, backup server. They also organize trainings for technicians at the institute. So again, it's not only for researchers, but also for the staff of the institute. Development of platforms and pipelines for omics data analysis. We also had a work package 4, which was only dedicated to research on omics data, to generate omics data with European partners. So really to increase IPT capacities in advanced analysis of omics data in the field of host pathogen interaction, with first 10 projects on virulence and parasitism, evolution and adaptation, and also gut microbiome. These are 10 projects. Those are on the right. Are the names of the project. They implemented 10 projects. They also organized scientific stays, internship. Researchers were going to
a European institution for a few weeks to do some experience, etc. And they also decided to publish on high impact journals according to the results of this project. So the fifth one, I'm not going to talk too much about it, but it's important for you to understand that communication is not only communicating events or activities, but also to support the activities of the project. Because if you organize an event, we need people to organize it. We need people to communicate it and to reach people who will be able to attend it and to participate in it. This is what I wanted to say about communication. The sixth was about mostly translational research. So thanks to this project, the institution harmonized actually its data quality, processes and SOPs. They developed an IP policy. They fostered fundraising and grants management capacities. And they also have now a guide for knowledge transfer from research to industry. So all these documents exist now, and it wasn't the case before the project. And the last work package was about sustainability, so how to maintain this dynamic after the project. Thanks to this work package, they developed a knowledge integrated management platform. So it's an online tool who can be used by the researcher to find all the grants that can be interesting and useful for them. So it's an online product only for the people from the Institute. They also developed some fundraising joint action to try to answer some calls during the project. They built a sustainable public-private partnership with some agreement with private companies in the country. And finally, they supported scientific leadership and career development by specific trainings, because it's important to develop the scientific leadership of young researchers, so they can be able to write grants. Okay, so the main outcomes unpicked, I would like to not to too much into detail. They have made 15 publications on this project, but most important, they also recruited 11 people. And now 4 are still working there, because the institute is a public institution like the Stefan Ungolov, and they are people paid by the state. So these 11 people were paid by the country, by the project, and we wanted to say because we are training them. They train 19 young omics specialists now. They improved the training structure. They created, which is very important also, they created 4 support units after the project, funded by the Ministry of Higher Education. The omics platform, technology transfer, grant office, and communication. So before this project, we only had people working in this field, but not real unit with a budget. Now they have. And they also developed new international collaboration in the field of PHA, in pandemic preparedness. But there are main changes, because in many countries, there are some uncertainties. So we are also, taking into account this uncertainty in the national context. We still need, like every institution, have to develop research financial sustainability. More projects are needed to maintain this dynamic. It's also difficult to maintain the skilled human resources, because they all want to go outside, the United States, UK, and blah, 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 including me. So, and they need specific fundings for maintaining and renewing infrastructure, because renewing and maintaining infrastructure, it's quite difficult to fund it through European projects or other projects. The institution have to fund it. So this is it. Thank you very much. I just wanted to give you a feedback from this experience. Maybe it can be useful, and I'm open to the question if you want. Thank you. Thank you very much.